Днес в 12 часа на живо по телевизия Черно море ще може да видите изявлението на кмета на града ни Кирил Йорданов. Много важно ще бъде това, което той има да съобщи и вие ще може да го проследите в ефира на нашата телевизия. Независимо от това обаче какво се случва или не се случва в нашия град и в нашата държава, задължително трябва да обръщате внимание на здравето си. Следващата седмица във Варна ще бъде посветена на борбата с глаукомата в унисон и със Световния ден за борба с заболяването 12 март. Повече за симптомите и профилактиката на глаукома ще научим следващите минути от управителя на общата болница в нашия град, доктор Руслан Тошев. Добро утро! Добро утро! Добро утро и на зрителите на телевизия Черно море. Доктор Тошев, да разкажем на нашите зрители малко повече за това заболяване, какво представлява? Глаукомата всъщност представлява група от заболявания, които действат по различни механизми, но крайният ефект, ако не бъде на време открита и третирана, е необратима слепота. Това е особеното и това е важното. Иначе механизмите на увреждане, включително и симптоматиката, са различни, но установена на време, тя може да бъде контролирана и съответно да не предизвиква пагубни последици за зрението. Да разбираме, че не е напълно лечима. Тя е от този вид заболявания, които се контролират, както и високото кръвно. Човек, или както е диабет. Човек се взима хапчета или по някакъв начин се оставя капки и го контролира до края на живота си. Има и форми на глаукома, които се лекуват хирургично. Тогава няма нужда от слагане на хапчета. Какви са симптомите всъщност за глаукомата? Как можем да разберем, че има нещо нередно? Можем да говорим по-скоро за признаци. Най-известното, което е на всички, е повишеното вътрешно налягане. Но само по себе си то не може да бъде основа за поставяне на диагноза или за отхвърляне на диагноза. В последно време се наложиха доста критерии, по които да се постави диагнозата глаукома. Поначало диагнозата глаукома не се поставя като при някои други очни заболявания. Погледнеш пациента и за 5-10-15 минути казваш, че имаш еди какво си. Първо трябва да се обърне внимание на рисковите фактори. Първият рисков фактор е възрастта. Над 40 години човек вече има повишена вероятност за наличие на глаукома. На 75 години вече вероятността се увеличава 3,5 пъти. Друг важен рисков фактор е наследствеността. Ако в рода имало роднина, който е заболял, който е бил болен от глаукома, вече трябва да бъде нащет съответния пациент. Други рискови критерии са дебелина на робовицата. Пациентите с потенти робовици не случайно ние мерим и дебелината на робовицата при един сериозен преглед. Расата при тъмнокожите се среща по-често. Също и пола. При жените се среща малко по-често. Колкото при мъжете. Добре, в този случай, в който има изтъняване на робовицата, по-млади пациенти могат ли също да заболеят? Има пациенти, които са родени с глаукома. Това е така наречената вродена глаукома, за която са различни заболявания практически. Има ювенилна глаукома в моя възраст, но те са много редки. Има и пациенти около 30 годишни, които също имат глаукома, което също е рядкост. Но обичайното е над 40. А специално при малките деца се получава една много характерна картина, която майката я установява. Нарича се биволско око. Окото става по-голямо, по-красиво и всъщност това е от това, че налягането разтяга окото от още много малко, много младо и не може да издържа на това налягане. Така че и симптомите са различни, и възрастите са различни, но най-често срещаното заболяване е откритоабилната глаукома, която е след 40. Разбирам. Какво представлява скрининговата програма, подготвена от специализираната очна болница? Ние правим тази скринингова програма вече 5-та година. Първият световен ден на глаукомата беше обявен на 6 март, 2008 година. И от тогава всеки месец март има или ден, или седмица, а специално нашите скринингови програми продължават до края на месеца. В програмата сме включили не просто измерване на очното налягане. Като измерването е с един изключително съвременен апарат, който не се докосва до окото, а го измерва от разстояние
сътресание на окото, което е задължително всеки очен лекар, когато преглежда един пациент, да го направи. Както предната част на окото, предния сегмент, така и задната. Ще кажа сега на нашите зрители един телефон, на който могат да се запишат, за да им бъде направено такова изследване. 63 49 01 от 8 до 15 часа всеки работен ден може да се запишете. Малко по-късно в нашия разговор с доктор Тошев отново ще повторим този телефон, така че ако сега не сте го запомнили, слушайте внимателно разговора, за да си го запишете следващия път. Казахме за рисковите фактори, а каква е най-добрата профилактика за глаукома? Обичайното, което е прието, всеки пациент след 40 години е редно да се измерва очното налягане, отивайки при очен лекар. Дори да е нормално, при следващото постоянство до година-две пак трябва да го измерва. Вече ако е по-високо, трябва да се вземат съответните мерки. Но налягането не е само по себе си критерий дали има глаукома. Това е просто един от факторите, един от показателите. Затова трябва да се направи изследването в един оборудван очен кабинет, да се направят повече изследвания. Примерно едно от изследванията, които е хубаво да се направи, е компютърна периметрия, като там има две водещи фирми, които са с признати апарати. Няма да казвам имена на марките, но всички офталмолози ги знаят. Ние имаме в очна болница, един от тези апарати биваме в очна болница. За клиентите, за пациентите обаче това не е толкова важно. Важното е наистина да има техника, с която да бъдат прегледани. Е хубаво, че вие разполагате с нея, разполагате и с специалисти. Това е общо признат факт. Какво следва, ако се открие наличие на глаукома? Да речем в ранен стадий. Ако се открие наличие на глаукома или голямо съмнение за наличие на глаукома, защото, пак ви казвам, диагнозата не се поставя толкова лесно, ако почва отворя една скоба, 50% от хората, които са с глаукома, не знаят, че имат глаукома. Това е в световен мащаб, включително високо развитите страни. Много от тези, които мислят, че имат глаукома, нямат глаукома. Просто диагнозата не е еднозначна, не е проста. Ако с голяма вероятност установим, че има наличие на глаукома, ще направим изследванията, които са предвидени по здравната каса, като това за пациента ще е абсолютно безплатно. Правят се 3 дена на денонощни криви, т.е. как се колебае налягането през денонощието, защото то се колебае различно. Измерва се дебелина роговица, прави се компютърна периметрия, когато се налага се и повтаря, правят се и вливания. В случая, въпреки че здравната каса не заплаща едно друго изследване, което е изключително информативно, ние сме добавили това изследване и то е практически безплатно за пациенти. Тези пациенти, които се лекуват за глаукома по клинична пътека на здравна каса, ние добавяме едно допълнително изследване, оптична кохерентна томография. Това е един съвременен апарат. Все още в момента в България апарат от този вид е най-добрият при нас. Иначе самото изследване струва между 50 и 60 лева. Това е само в рамките на този месец ли ще е? Не. Това ще бъде така. Влезе ли по здравна каса пациента, добавяме и това изследване. Сега това, че здравната каса, националните консултанти не са го включили, а то е изключително информативно и много може до голяма степен да даде както и състояние, оценка на състояние, така и проследяване във времето. Това всъщност представлява един скенер. Един скенер на окото, само че се извършва с лъчи, които са абсолютно безопасни. Тоест той може да се повтори 100 пъти. Това нещо се добавя в очна болница като допълнително изследване към това, което касата плаща. Извършват ли се и други скрининг програми в вашата болница? Ами да, хубавото е, че ние имаме традиция в скрининговите програми. Мисля, че това е хубаво и за града. Още когато идваха тук Orbis International, те вече не могат да идват, защото сме част от Европейския съюз. Не за нещо друго, защото тия не са несимпатични, докато не са симпатични. Правихме една програма, свързана с детско зрение. Сега в момента тече програма, пак се свързана с детско зрение. Всички училища могат да заявят в отдел здравеопазване в общината желанието си за скрининг на всички деца от 6 до 8 години. Това е една рискова възраст, която ако има някакви нарушения в зрението, трябва да се коригират на време. Всичко е абсолютно безплатно за децата. Благодарение на съдействието на община Варна се извършва това нещо. До момента имаме около 500 деца скринирани
ще продължим цялата тази година да сканираме или лекаря, или директора да се обадят в отдел здравеопазване, оттам ние ще направим контакт и ще извършим това сканиране. А като цяло по тази програма учениците във Варна в тази възраст, можем ли да кажем с добро зрение ли са или голям процент от тях имат проблеми? Ами до сега от тези, които са прегледани около 500 деца, сме установили някои отклонения, част от които са рефрактивни. В смисъл, че не имат нужда от някакъв диоптър. Но в тази възраст диоптър е много важен. Защото те демотивират детето да учи. Ако не вижда добре, това е една от причините, да се изморява по-бързо. Естествено, открили сме и заболявания, които изискват лечение в по-скорошен етап, включително и хирургично. Всъщност цялата скринингова програма е направена на 3 етапа. Скрининг, който се прави в училищата. След това всички деца след това получават едно писмо до родителя. Или в него е споменато или, че няма нужда от преглед сега, може след една година пак да се направи преглед, или пък, че има нужда от преглед. Втория преглед пак е безплатен, той е вече в очна болница, като се използва целият арсенал на апаратурата, която имаме. И третия етап, ако се наложи някакво хирургично лечение или пък ортопедично, ние имаме между един апарат за тренировка на очите, който е единствен във Варна. Какво представлява тази тренировка? Ами, той развива, първо изследва и след това развива едновременното, двоочното и стереозрението. И умението да се сливат образи. С различните хора образите се сливат в различна степен, може да се го усетите и по себе си. Той точно това нещо го развива и то във възрастта, в която най-добре може да се компенсират тези неща. Не знаех, че има и тренировка за очите, наистина ме изненадахте сега. Успява ли очна болница да отговаря своевременно на предизвикателствата в развитието на офталмологията? Ами офталмологията е апаратна специалност. Практически без апарати офталмолога е безпомощен. Покрай новите технологии излизат постоянно нови и нови апарати. За този оптичен кохерентен томограф, който споменах, той е високотехнологичен и без помощта на община Варна нямаше как да го имаме, да го ползваме. Още повече той е високия клас от тези апарати. Аз ви казах, най-добрият в момента е в България все още. Успяваме по отношение на оборудване да отговаряме на най-високите изисквания, които са международни. Имаме конфокален микроскоп, който е единствения в България, като той дава клетки на живо. Могат да се видят клетките както по микроскоп, една до друга всички клетки на роговицата. И заедно с оптичния кохерентен томограф дава една много добра картина на микроструктурно ниво на окото, което можем вече да проследим, включително, например, при глаукома, как влияе лечението, което сме назначили. Така че това е изключително полезно и такава конфигурация в България на друго място няма. Това означава, че в болница има пациенти от всички краища на страната? Със сигурност има много пациенти от Силистра, Добрич, Шумен, Ямбол, Ливен. Има и от Кюстендил, но не чак толкова много. Не, защото всички тези единствени апарати, с които вие разполагате, прави болница уникална по един или друг начин и се надявам да продължавате да се развивате все така добре. Още веднъж напомням на нашите зрители, вземете химикалчето сега и запишете телефона на очна болница, на който може да се обадите, за да си запазите час да бъдете прегледани в рамките на тази кампания, посветена на борбата с глаукомата. Телефонът е 63 49 01. От 8 до 15 часа можете да се обадите на него и да си запишете час, така че да не останете разочаровани. Благодаря ви, доктор Тошев, за този разговор. Успех на вас и на целия екип на очна болница. Благодаря ви. Останете с телевизия Черно море. Години качество на добри цени от Варна Климат. Истинските японски климатици за отопление и охлаждане. Икономични и ефективни.